Това са трите основни фази, през които преминават всички вещи и продукти, които ползваме. Производство, консумация, отпадък. В миналото хората притежавали значително по-малко неща, а повредените вещи се поправили до последно. На първия учебен ден децата връщали старите си тетрадки, за да получат нови учебници. Опаковките били най-вече от хартия, а стъклените буркани и бутилки се ползвали многократно. Част от материалите отивали обратно за преизползване в производството. Друга част отивали за преработка. На сметището отивало само това, което е наистина ненужно. Технологиите са развили, хората са замогнали, а стремежа към удобен живот и изобилие оставал същия. Появила се пластмасата и бързо завладяла света, а с това много от материалите, които са връщали за нов живот, са заменили с такива, които отиват директно към сметището. И така, буклукът ни се променил и сметищата почнали да се препълват. Планини от отпадъци започнали да завземат природата и градовете ни. Но една нова технология обещавала да поправи всичко. Чрез индустриалното изгаряне на отпадъци, дори най-упоритите пластмаси магически се изпаряват, вместо да пълнят сметището. Отпадните газове се филтрират, а като бонус от горенето се произвежда ток и топлина. Много градове са във възторг и в края на 20 век модерни инсинератори вече никнат по целия свят. Красиви отвън обаче, те крият и отровни тайни. Оказва се, че при изгарянето нищо не се губи. От материала, който влиза, част излиза като токсична пепел и отива на сметището. Останалото се изхвърля в атмосферата под формата на газове и прах. Изследванията показват, че въпреки филтрацията, дори най-модерните инсинератори генерират високи нива на опасни замърсители. Опасни замърсители, които увеличават случаите на ракови заболявания, хормонални разстройства и болести на дихателната система. Освен това, инсинераторите са източник на парникови емисии. В Европа те сравняват на емисиите на цяла Португалия. В резултат на това днес по света подходът се преосмисля. Нови проекти се отхвърлят, а съществуващи инсталации се затварят. България пък тепърва се готви да строи инсинератори. Проектът в София е на 3 км от центъра на град, заобиколен от планини. За разлика от често даваните примери на Стокхолм и Виена, тук замърсеният въздух се задържа много по-дълго. Вместо тепърва да хващаме път, от който останалия свят разочаровано се връща, по-разумно е да търсим съвременни решения. Път към нулеви отпадъци. Ограничаване при източника, край на културата за еднократна употреба, край на излишните опаковки, промяна в дизайна, така че стоките да се използват многократно, поправят лесно или рециклират пълноценно. Решения, които адресират проблема там, където е създаден. А ако смятате, че е време България да поеме нов курс към нулеви отпадъци и сте против изграждане на заводи за изгаряне в страната, подкрепете инициативата на За земята, като последвате този линк.